Допустимо време за гледане на телевизия според възрастта. До 2-годишна възраст никаква телевизия, видео или компютърни игри. До 3-годишна възраст е допустимо експозицията да е от 10 до 15 минути. За 4-годишните 20 минути. За 5-6-годишните деца 30 минути. 7-годишните 40 минути. 8 и 9-годишните деца 60 минути. От 10 до 13 годишна възраст, не повече от 90 минути, а след 14-годишна възраст 120 минути. Това, което ние възрастните, можем да направим, за да превърнем гледането на телевизия в полезно занимание, без риск за здравето на децата е да имаме ясни правила за времето прекарвано пред екрана. Да не се храним пред телевизора, да махнем телевизора от спалнята и да не използваме аним... анимационните филми като от гледачка. Не можем да разчитаме на Скуби до Спайдермен или гумените мечета да възпитават децата ни. Да гледаме телевизия заедно, за да контролираме съдържанието, за да обясним поведенията на героите, да намалим страховете и притесненията и да сме винаги на разположение, за да отговорим на всички въпроси на детето. Да не ползваме телевизора за фон, докато водим важен семейен разговор или докато ученикът подготвя уроците и пише домашните си. Да бъдем пример за децата си, като ограничим и своето време пред телевизора. Защо не е то да бъде заместено от разходка сред природата, игра навън или среща с приятели?